Продължаваме с друга тема сега. Поглед към времето и ефектите от времето. Пълни язовири в Сливенско и Жребчево, язовир Асеновец са близо до нивата си на преливане. Как се контролират водите? Има ли опасност за населените места? Ще научим сега от Дани Атанасова, която е на място. Дани, към теб. Добро утро. Добро утро. Добро утро от язовир Жребчево. За последните две години многократно сме идвали тук заради ниските води на язовир. Днес виждаме нещо, което никога не се е случвало. Водата е дошла до пътя, може би около половин километър и съвсем близо до сградите. Какво е нивото към момента? Ще разберем от инженер Пламен Иванов от Напоителни системи. Сливен, здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Към днешна... Е много пълен, наистина. Не сме го виждали пълен, толкова. От коя година? Ами последно беше така 2016 година. След поредни сушеви години, за тази цикличност, която винаги говорим, язовира отново се напълни. Към днешна дата е 328 милиона, или това е 82%. Имаме така свободен обем около 70 милиона, които да поемат високата вълна през април и май, която очакваме. Да, прогнозите са за дъжд. Какво означава този обем, който казахте? Колко близо е до преливане? Има ли такава опасност? Ами към момента няма такава опасност. Следи се спрямо плана за управление. Имаме 3 метра до кота преливане. В готовност... Това не е много всъщност. Ами това е достатъчно ниво. При цял дъждовен месец язовира качва някъде около 80 милиона. Така че ние имаме 70 милиона, затова казвам, че контролирано ще изпускаме част от притоците. Обяснете ни това контролирано изпускане. Къде отива всъщност водата, за да няма наистина спекулация? Как се контролира нивото? Нивото се контролира от нас, от басейнова дирекция, от Министерството на околната среда и водите. Контролирано водата се изпуска по поречието на река Тунджа. Там се преработва от ВЕЦа. Към момента се изпуска единствено и само екология. Това е предназначението, едно от предназначенията на централите, точно да облекчават водата от язовира с цел да не прелее, контролирано да се изпуска. За язовира Асеновец също много важен, с голям обем. Наколко е то от преливане? Доколкото знам, нали, то е към ВИК сектора, но към вчерашна дата беше на 5 см от преливане, като там се говори за преливане от рамките на 1-2 кубика, колкото е дневния приток на язовира. Опасно ли е това преливане? Нека да видим сега какво казва управителят на водното дружество в Сливен и, разбира се, министърът на околната среда и водите за нивото на язовирите. Ние сме били свидетели на количества, които са много по-големи. Приливали са по 12-13 кубика, са вървели, въпреки че и водохващанията са били изключени. За населените места няма никаква опасност. В момента това, което ме притеснява, е да можем язовир Копринка, всичка вода, която влезе в него, да бъде равномерно разпределена по река Тунджа и в посока Стара Загора да се сработи енергийно през вецовете, но да отиде в Марица. Тунджа може да поеме от язовир Копринка 100 милиона кубика по поречето си до язовир Жребчево. При 20 кубика започнаха дървета да се откъртват, да забентват, да правят малки разливи. Така че за мен в това състояние в момента, как са почистени реките, могат до 20. Инженер Иванов, какво да очакват хората от близките села? Ще се вдигнат ли подпочваните води? Има ли някаква вероятност, разбира се, нивото им да стане по-високо, отколкото трябва и да имат проблем хората? Ами няма никаква опасност за населените места, които са около язовир Жребчево. Нормално водните хоризонти и подпочваните води да се възстановят след тези валежи. Почвата се влагозапаси. Така че ситуацията е нормална. Една прогноза при обилни дъждове, ако са дълго време продължителни, ще се вдига още нивото? Разбира се, очакваме да се вдига и към днешна дата по 2,5 милиона се вдига всеки ден. Затова казвам, че част от количеството ще бъде изпускано с цел да следим. Винаги да имаме така един свободен обем от 50 милиона, който да може да поеме по-интензивни валежи и да не се изпуска залпово или ударно по река Тунджа, а контролирано малки количества, които така да се осъществява една добра проводимост по реката. Хората са готови, на метър са им бунгалата, къщи. Стигали са и преди до тях. Знаят ли какво да правят, ако дойде водата? Няма никаква опасност. Нали, чашата на язовира си е извън къщите, така че, пак казвам, ние няма да допуснем да достигне 400 милиона. Най-разумното ниво, което трябва да се държи, 350-40 милиона преди старт на поливен сезон. Да, благодаря ви. Благоприятни са прогнозите. Дори да има повече дъжд, тук са в готовност да контролирано да изпускат язовирите.
Дани, благодаря ти за тази информация. Както е ясно, времето се влошава, много дъждове в цялата страна, съобщи Наталия от рано сутринта. Така че ние следим много внимателно какво е нивото на язовирите в страната.